grapa să nu cap suoka. Vai vasi usekas mit. Suuren satva. Вало, комбината игра, после игра пак беше на последно място и сега пак си на последно Да, бях на място. последно, чакай си, на къде бях? На кое място беше, На мистер тези, които си момата е педал. Мида с помпа. То телефон ми завръщ, кажеш. Не, трябва. Някаква бусни. И аз съм чакал. Ай. Така. Ма не и двамата, бе. Така ли? Няма бусниш никога. Един горе на буст, на. На бяла има един. Горе. Значи, какво не изпери? Откара още. Под тебе било. Мит. Мръни са. Ай, взай тя. Добре, мид с айпи. Отива на сайт. Никъде- Съм тук, Никъде не отива. Като има керимо. Аз е каше не мога игра, така че. 78 точки. На ти овърпас можеш. Ова праз, с две. Изкада ми очите. Аз какво да направя? Гледай, гросил кафе са. Уйте за. на сайда трябва да е. Нато на сайда. Това е така дясно е. Ляво. Там вода. Ай, то ми взе с глава, пък то право с глава ми извена. Не го очаквах. Оцеле е много. Ау. В лавото е, лаво. Да, право не знам. Сава пее в лаво, викам. Сава пее, бе. Колко стреля? За теб. Изкадай кил, бе. Намеря. Си ги отаре просто, брат. Ай на бъв. Не съм е катизора на вълновата, момче. Това да ти дura от пола. Гросил, ако очакваш да ти дропнем, такива смешници като тебе дофа. Няма бай тази спра. Вие кил на второ бизнес. Само граната ще има. Уйте, бай. Има един мина през смолка, повтарям. Мале, къв изручки хедшот, бейби. Влизай на сайт. Един и два, вент. Идите кама. Учитива. Кой ми дай тъпата бомба? То мангал как седиш и чака. Един в Сити с АВП. Уйте да така, Грусос. Как го отлепа? Браво, Сити. с АВП. Точно в лаута е. Вземи АВП-то вземи. Дай го на джудо. Къде си искаш ли АВП, бе? Къде си? Той си има. А за колко пъти трябва, пета? Но той имаш. Мер се, брат. Колко е стената и там блоса в него. Владо, смеете се те нещо.
Да! Така излъ ми би хедшот. Мале, какъв е слаб. То Space Hornet е супер слаб. Аре, спейс! А, спейс, чакай го остави да ме уби, тръгна обратно. Така. Вейс, Си на 5 кръв, всеки път на 5 кръв. На Екорунд не взеха, на Еко. Сефте, сефте. Ние сме супер слаби, направо е срам. Ми се изсмят. Умираш. За те. Кой пред мен, кой зад мен. Бяхме ми пред тебе. Да купувам на геф. Аз му дръпнах той. Няма нищо аз. Дай ми помпата, бе, дай ми помпата, бе. Дай ми помпата. Сериозно? Как го игра? Има, ще отбухнува. Така ли, вода мен няма бусниш ли? Я иди нахуй. Е, така съм лиса на мид като боса на шините. Има един горе, Стойчо. Къде горе? Като се горсата нагоре. Няма го. На сайта е, бе. Бачи той, о. Влизай. Дойте ни се тука. Да, но скопнава. Последния бъ. Space Hornet, мреш. Аре, да чуем си лягам направо с приготвям раницата. Кара, Грусо част е от е дал. Там бъдем двата. О, дигнах дивизия, yes! Браво. Чакай го керам, па дига дивизии. Пак там се правя. Аз не знам, на мен не ми взе човек, нищо не ми взе, нити XP нищо. И на мен. Сигурно ме дропнал. Абе, бе, това го мора. Чувака е Master Guardian или че има повече килове от нас, ако да играе. 79-80 точки, мали. За една точка накрая му да мине. Стига толкова за днеска. Не?